Добре, хора, знам, че ви казах, че в миналото видео просто ще обясня за OLL и PLL, а именно LukeOLL и LukePLL. Но не стана точно така. Сега в това видео смятам пак да обясня нотациите R по часовниковата стрелка, R с апостроф, обратно на часовниковата, L е по часовниковата стрелка. Знаете ли какво всъщност? След това видео ще направя едно по-специално видео, специално за нотациите, защото това наистина е много важно. Даже в някои канали може дори да видите формули изписани с нотации. Така че сега ще ви науча на LukeOLL и LukePLL. Да, ако видите, че имате ето такава фигурка на купчето, това означава тези ги игнорирайте, тези двете. Това, ако видите, означава, че трябва да направите така и така. Тук имах Skip PLL и с една формула го наредих. Но всъщност не се реди с една формула. Така, както ви казах, не се реди с една формула. Ето пак същата формула, същата ситуация. Ето и наредихме кръста. След като сме наредили кръста, тук вече има адски много, наистина много случаи. В случая тук виждаме две жълчи, че сочат срещу нас. Другите две жълчи купчета сочат от другата страна. Завъртаме така страната и правим 3 пъти комбинацията Sexy Move. Какво означава Sexy Move? Това означава да вдигнете дясната страна, да направите нотацията U, после да свалите дясната и да върнете в горната. Правим я още 2 пъти тази комбинация и сваляме тази страна. Така наредихме целия OLL, а именно и цялата жълта страна. Но тук отстрани още не сме наредили. Ето и друг вид ситуация, как да наредите кръста, именно една права черта. Тук, може би като направя формулата, ще ни се получи да наредим цялото купче, а именно защото от наредено купче просто направих формулата и ми се получи този случай. Така че, как да я оправим? Завъртаме тази страна така. Вдигаме десния лед, завъртаме тази страна, сваляме този ред, завъртаме тази страна и сваляме реда. Както ви казах, това беше напълно вероятно, но в повечето случаи, като направите тази формула или по-миналата, обикновено просто нареждате кръст. Сега ще ви покажа и някои други формули. Както видяхте формулата, но за всеки случай пак ще покажа. Ето тук тези двете жълти сочат срещу нас. Тези двете сочат на другата страна. В случая ще направим така и ще повторим 3 пъти комбинацията Sexy Move. Един път, другите 2 пъти ще ги направя по-бързо. И го наредих отново, защото ви го показвам от наредено купче. Но обикновено ви се получава една друга ситуация, която после ще я обясня. Пък, ако вече сте наредили кръста и ви се получи някакси такава ситуация, тези двете да сочат нагоре, а пък тези двете да сочат на тези две страни, просто много е лесно. Дигаме тези 2 реда, завъртаме насам, сваляме този ред, връщаме,
След това сваляме и двата реда надолу. Правим така, вдигаме и връщаме. А именно, вече мисля, че е време да ви покажа и следващата ситуация. Ето и следващата ситуация, вижте сега. Тук вече всички жълти парченца са обърнати. Извинете, камерата просто малко пада доста даже. Ето така. Тук вече всички жълти парченца са обърнати, но отстрани, както виждате, не е наредено. За това просто, за да, ако имате е така ситуация, това ъгълче, чакайте, че не се вижда, това ъгълче да дойде тук, това да дойде тук, а това да дойде тук, трябва да направите ето тази форма. А именно, да завъртите купчето ето така. След това да направите, да вдигнете тази страна, да завъртите, да свалите, да завъртите два пъти долния ред, да дигнете, да върнете, после сваляте пак, въртите го два пъти. И малко се обърка купчето, но наистина не съм свикнал да го правя толкова бавно. Добре, сега ще ви показвам формулата малко по-бързо. Пак е същата ситуация, затова просто ще завъртя купчето така. Ще ви я показвам малко по-бързо, просто така съм свикнал, иначе ще я объркам. Добре, явно трябва да правя още по-бързо, за да не я объркам. Вижте, не се мислите, че не я знам. Знам я. Ето вижте. Оправиха се ъглите, но просто трябва да я правя по-бързо. Сега ще оправя тази ситуация, после ще ви обяснявам тези алгоритми. Вижте сега. Ето така. Тук завъртаме купчето така, сваляме тази страна, така. Наистина ще я показвам малко, може би бързо, но защото просто като я правя адски бавно и я обърквам. Та, вижте сега. Ако видите, че ето този H трябва да си размени място с този от срещния и тези двата също, трябва да направите ето тази формула. А именно и нарежете купчето. Обаче има и други алгоритми, които трябва да научите, а именно ако тук няма едно, ако същата ситуация, но тук няма едно такова, правите тази формула. Ако не стане, повтаряте отново. Този път ще повторя по-бързо. Се нарежда отново. Има и още формули. А именно тези двете, ако трябва да се размят и тези двете. Сега трябва да направите това. И вашето купче се нарежда отново. Но аз забравих, че има и други OLL алгоритми. Ако видите, че тук имате едно наредено ъгълче, след като сте наредили кръста, и това ъгълче сочи срещу вас, другите не са наредени, трябва да направите ето тази формула. Да свалите тази страна, да завъртите един път, да я втигнете, втори път да завъртите, след това пак я сваляте и въртите два пъти. Ето, че
Купчето почти се нареди, просто още малко му трябва и се нареди. Естествено имаше и пил алгоритми. Да, има и други ситуации. Например, тази ситуация не помня дали ви я показах, но ще ви я покажа. Пак имаме едно ъгълче, но този път, като е тук горе, това тук жълтото сочи настрани, така че хващаме купчето, така че ъгълчето да ни е от лявата страна и правим тази формула. Ето, сега ще направим съответния пиловел алгоритъм и купчето ни се оправя. Ето още една възможна ситуация, когато тук две липсват и това тук сочи срещу вас. Ще направя така, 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 така. После пак сваляте така и така. Общо взето не е толкова трудно, стига да го разберете. А и трябва просто малко по-внимателно да гледате видеото. И евентуално след това, ако още не сте го разбрали, да го гледате още един път или просто да поиграете малко с вашето купче. Аз не се сещам за други ситуации. Или се сещам, но за тях не им знам алгоритмите. Но ви уверявам, че това са всички алгоритми, които аз знам. И мога да редя това Рубик купче по напредналия метод. Не, наистина аз не се сещам за други алгоритми. Да знаете, че винаги бих ви съветвал да се абонирате за канала на Crazy Action, защото просто нейните видеа са с по-подробни обяснения. Аз именно от нея съм се учил. Да ме очаквайте скоро с видео за нотации.